подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. В предаването има продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми зрители! През отминаващата седмица отново се заговори за спорта в България. Не с печелени титли и медали, а просто защото взехме домакинството на два големи форума – Световно първенство по волейбол и по художествена гимнастика. Два спорта, които ни измъкват от блатото, в което сме затънали от години. Ето и останалите теми в днешното предаване «Спорта отблизо». Две добри новини за феновете на волейбола. България и Италия ще организират световното първенство през 2018 година и националният селекционер Пламен Константинов подписа нов договор с родната федерация. Една от спортните емблеми на Русе, Любо Ганев, в специално интервю за зрителите на спортът отблизо. Как Константин Папазов стана треньор и кои са незабравимите му моменти от любимата му игра. Лесно ли се печелят 50 медала? Отговорът от състезателите на клуб Калагия по Ушу. България ще бъде световна столица на волейбола през 2018 година. Страната ни спечели домакинството на шампионата на планетата съвместно с Италия. На този форум отборът ни ще бъде ръководен от Пламен Константинов, който удължи договора си. Тази седмица отпаднаха няколко въпросителни около най-успешния ни колективен спорт – волейбола. Най-важната новина дойде от Лозана, където изпълнителният комитет на Международната федерация определи България и Италия за домакини на световното първенство за мъже през 2018 година. Изборът бе очакван, имайки предвид страхотната организация на двете страни за европейския шампионат, който се проведе през октомври. Единствената разлика е, че този път финалната фаза ще се състои на Апенините, а не на родна земя. Стана ясно още, че Българската федерация е решила твърдо да заложи на Пламен Константинов като треньор, без значение дали тимът ни ще успее да се класира за предстоящите Олимпийски игри в Рио-де-Жанейро през 2016 година. Гибона получи кредит на доверие и договорът му бе продължен до световното през 2018. Константинов, който е фаворит за приз за треньор номер 1 на България за отминаващата 2015 година, е изправен пред много трудната задача да изведе отбора до визи за най-големия спортен форум, чийто домакин ще бъде Бразилия. Нашите момчета попаднаха в изключително тежка група за европейската квалификация в Берлин през януари, а Пламен определи програмата като скандална, защото трябва да играем срещи в 5 поредни дни. Освен това, няма как да не тежат големите очаквания на нацията, която е вперила поглед в любимите си високи момчета и жадува за нови положителни емоции след тези в столичната зала Арена Армеец преди 2 месеца. И в този ред на мисли, едва ли има по-подходящ човек от Пламен Константинов за тази задача. 42-годишният специалист е известен с твърдия си характер и с отдадеността си в залата. Качества, които бележат кариерата му и като състезател, и като треньор. Освен това, Гибона знае как се печелят трофеи. Бил е шампион на 3 различни държави – България, Гърция и Франция, а освен това е бронзов медалист от шампионата на планетата в Япония през 2006-та. Голямата мечта за Рио обаче минава през поредните решения за Владо Николов и компания. Националите ни започват подготовката си на 21 декември и ще прекарат коледните и новогодишните празници далеч от семействата си, изпълнявайки стриктно указанията на Константинов в тренировъчния процес. През този период в щаба на селекционера ще влезе нов човек. Пламен ще работи с Алесандро Пироли и Даниел Пеев. Последният ще вземе мястото на Георги Петров, тъй като досегашният помощник има ангажимент по същото време с клубния си в Саудитска Арабия. Този сезон ПФ работи с Александър Попов, мъжкият тим на ЦСКА. Има опит и като треньор на Нефтохимик 2010. Трябва да се отбележи и страхотната новина, която дойде от Турция. Един от най-добрите ни волейболисти, Цветан Соколов, се завърна в игра за клубния си тим Халкбанк, след като повече от половин година лекува травма на рамото. Диагоналът попадни в разширения състав за олимпийската квалификация, което е голям плюс за Константинов. Другия Никос е сърцатия капитан Владо Николов, който изрази желание да продължи кариерата си с още 3 години, за да помогне на момчетата в домакинското световно първенство. Аут обаче е Андрей Жеков, който продължава да има здравословни проблеми.
Иначе за квалификацията, която ще се проведе в столицата на Германия от 5 до 10 януари, със сигурност ще е нужна голяма доза шанс за момчетата на Пламен Константинов, които ще се изправят в групата си срещу настоящия олимпийски шампион Русия, европървенеца Франция и Финландия. Именно петлите спряха похода ни на шампионата на Стария континент в София, побеждавайки ни с 3-2 гейма в полуфиналите. В другата група опоненти на домакините от Германия ще бъдат отборите на Полша, Сърбия и Белгия. Според регламента, първите два тима от групите продължават напред на полуфиналите, а единствено победителят ще вземе квота за игрите в Рио. Заелите втора и трета позиция пък ще имат правото да участват на световната квалификация, която ще се проведе през май в Япония. В страната на изгряващото слънце ще се раздадат три квоти. До момента единственият европейски отбор, класирал се за Рио де Жанейро, е Италия. Останалите сигурни участници са домакина Бразилия, Съединените американски щати и Аржентина. Ако все пак България се класира за Олимпиадата, на дневен ред ще излезе големия въпрос – дали лъвовете ще успеят да счупят проковата с четвъртото място, което неизменно преследва националния ни тим по волейбол през последните години. От 2012 медалите непрекъснато се изплъзват от ръцете на Теодор Салпаров и останалите момчета на големите първенства. Това се случи на Олимпийските игри в Лондон и на проведената през същата година Световна лига в България. През 2013 отново заехме четвърта позиция в този турнир в Аржентина, както и на Европейското първенство в Дания и Полша. Надяваме се цикълът да завърши с онази загуба от Франция преди 2 месеца на Евроволей 2015 и през месец август до година да празнуваме първото призово място на мъжкия ни волейбол на Олимпийски игри след сребърните медали на Олимпиадата в Москва през 1980 година. Той е една от легендите на българския волейбол. Той е един от най-атрактивните състезатели в този спорт. Той справяше на крака публиката, в която и зала да се появеше. Неговите атаки се сравняваха с грамотевици. Той е една от емблемите на русинския спорт. Той е Любо Ганев. Любо, започваме с темата, която вълнува най-много спортната ни общественост. Какво е за България домакинство на световно първенство, което спечелихме за 2018 година? Домакинството, това е нещо много голямо. Наистина България да има световно, да бъде домакин на световен шампионат, наистина това е много, първо, много голям престиж за българския волейбол, много важно за всички състезатели, за цялата българска спортна общественост, специално за феновете на волейбола, защото ще имат възможност още веднъж да видят, така да се каже, своите любимци, своите идоли, да играят в България пред собствена публика. Много, много важно ще бъде за нас, че да продължим този път. Видяхме, че върнахме хората в залите, запалихме децата и със сигурност през тези матчове много от децата ще се запалят още повече за волейбол, което е нашата основна цел. Кое се оказа решаващо, за да може Международната федерация да ни гласува доверие да станем ние и Италия домакини на световното първенство през 2018? Аз мисля, че стъпките бяха следните. Значи, първо, нашето много добро лоби, което има в Международната федерация по волейбол, но според мен решаваща роля оказа организирането и провеждането на това европейско първенство, което завърши преди 2 месеца в София, на което просто и шефовете на Международната волейболна федерация видяха в какъв култ е поставен волейбол в България, видяха хилядите фенове, които подкрепяха отбора, нали, дори и тогава, когато отбора губи, и самата организация, естествено, която направихме, която беше една прекрасна, така, много, много добра висота. Така че за мен това беше най-важното, че правилното провеждане на европейското, добрата организация и преди всичко тази феноменална публика, която ни може само да се гордеем, че имаме. Така че това допринесе най-много за решението. Кога знаеш, че България ще спечели домакинството? Аз в интересна истината знаех преди около месец още. Нали, вече така господин Ари Грас още на закриването долу, на раздаването, на връчването на медалите на европейското, каза, вие сте, нали, горе главата, вие ще бъдете тези. Но естествено ние чакахме решението да излезе официалното, което вече като излезна, за нас беше едно много голямо облегчение, защото наистина свършихме доста работа, особено в последната една година, и радвам се, че това се увенча с успех.
До тук с тези неща. Сега те връщам във времето, когато започна твоята приказка във волейбола. Как всичко се случи? Ох, как да ти кажа. Аз бях спортно училище още от пети клас. Значи да съм 12 годишен съм бил тогава. Бях много слаб физически и до 10-ти клас въобще не се занимавах активно. Смисъл такъв, че просто бях проформа, другите тренирах, аз лежах по пейките и така нататък. В 10-ти клас започнах да се занимавам така по-сериозно, под ръководството на моят първи тренер Сашо Тодоров в Русе. След това дойде време да дойда войник. Първо искаха да ме вземат Левски. Знаеш, че тогава бяха... Битката на железките. Да, битката дали да отидеш в Левски или в ЦСКА. Левски отидеш, ставаш милиционер, пък в ЦСКА ставаш военен. И тогава ме взимаха ЦСКА. Като първата година ме върнаха в Русе да играя в мъжки отбор на Дунав, който беше в Б група тогава. Сегашната А2, нали, както се казва. И да се обиграем. И вече втората година си дойдох в ЦСКА. Тогава изкарах един много голям късмет, защото ЦСКА по това време отбора имаше шестима състезатели, основния състав, които те бяха и шестимата от националния отбор на практика, от основния състав на националния отбор, които бяха много по-силни от другите отбори. Постоянно се побеждаваше. Тогава геймовете се играеха до 15. Първо биш 15 на 5, 15 на 4, 15 на 3. Нали, и да влезеш да играеш някой от тези шестимата беше напълно невъзможно. От време на време тренера ни пускаше за по една топка. Примерно стане 14 на 4, той те пусне, биш един сервис, той матч свърши. Това така в кръга на етапа. И тогава просто аз карах късмет, че един от основните състезатели, който играеш на по-стадионална разпоредител, Стефан Соколов, се контузи. И то голяма контузия. Аз трябва да започна да играя на неговото място. И това може би така, така че още първата година, която бях в ЦСКА, започнах да играя в основния състав, още като войник. И след това естествено останах в ЦСКА. Кой ти подаде първи ръка, като отиде в ЦСКА, в този голям клуб? Мога да ти кажа, че е много куриозен случай. Значи аз идвам в ЦСКА на една седмица тренировка, нали, всичко гледат, идва някой момче от Русе, слаб такъв, аз бях много слабичък. Всякът ме гледа човек, не може да повяра, но наистина така доста много слабо телосложение, висок и видяха ме, че забивам добре от втора линия, разпоредител тогава Стоян Гунчев и отиваме да играем един матч в Загреб, няма да забравя, срещу отбора на Младо Загреб. Тогава Младо Загреб беше както ЦСКА, най-добрите от бившата Югославия, събрани в този отбор. Нали, те се познаваха, играят почти всяка година 2-3 матча заедно и 2 на 1 вече губиме, матчовите се играеха, нали, там до 15, 2 на 1 и 10 на 5 за югославския отбор, за Младо Загреб, губиме матча и треньора от няма накъде, му пуска просто да видя вътре. И още с първото влизане Стоян Гунчев, който беше основен разпитател, дига топка, вика: Любо, втора линия, дигаме на мене, съответно противника никой не скача на блокада, гледат някой младо момче влезнало, клющало, такова. Да. Гърчо. Да, гърчо. Бум, отигравам аз топката, нали, пляскам, радвам се. Нали. След малко пак нашите спасявател защита, Гунчев Любо, втора линия пак на мене, нали, и пак отигравам и така 5-6 топки, всяка една топка, която се посрещаше или имаше в защита, се дигаш само на мене, нали, и първите 4-5 пъти у нея не ми скача на блокада, пък като видяха, че отигравам, вика, че да му скачаме и после и ние взимахме гейма, даже по време не вземат почуй кабе, откъде го намерихте, това го е до такъв голям, никакъв крив някакъв пък забил от игра, нали, какъв е то, и спечелихме тогава, няма да бравя, спечелихме матча 3-2, идва след това при мен, Карл вика: ти си браво, истински армеец, истински боец, нали? Така че мога да кажа, че Стоян Гунчев вече където го видя, се има така му целувам ръчичка, към помниш ли, към ти тогава, ако не беше... Нали? Защото наистина, аз бях войник тогава още, нали? И никой не очакваше, че можеш да покажеш, нали, това, което направих в матча. И естествено имах и късмет, сега трябва да се каже. Така че той беше човек, който, нали, показа и на съотборниците и на треньора, че ментално може да се разчита на мене. С кои големи спортисти се засече в казармата на ЦСКА? О, тогава бяха Боре Кьосев, нали, те вече бяха военнослужащи тогава, нали, такива офицери, но Боре Кьосев, Милчо Натов бяха от по-големите, Петю Петков, те тогава бяха лейтенанти, старши лейтенанти, нали, стари кучета. Така че бяхме това поколение, Петю Дъргиев. А имаш ли проблеми в ЦСКА като ли?
никакъв проблем. Просто ЦСКА винаги се славя с това, че е бил един огромен колектив. Факта, че тогава бяхме, така да се каже, военни, нали, беше всичко, имаше ред и дисциплина. Трябва да се прави така, трябва да се прави това, това не може да правиш така, че... Просто никой не мислеше за някакви такива неща. Всички гледаха да отиде заедно като отбор да направиш колкото се може повече, на игрището да покажеш, така че всичко е било ред и дисциплина, както се казва. Пет пъти си бил шампион на България с ЦСКА. Кое беше най-впечатляващото в отбора по това време? Не ви ли липсваше конкуренция? Макар че Левски тогава, знам, че твой приятел Димо Тонев играеш. Да, така е. Димо Тонев бяха, Митко Тодоров, Чакала. Значи наистина и ЦСКА и Левски бяха много силни отбори за времето си. За Универсиада беше препълнена, да, така, на тези деревите. Да, имаше много публика, много мачовете бяха на кръв. Тогава се играеха няколко турнира, за да станеш, нали, не е само както сега правиш един плейоф и айде първия първи, втория втори и така нататък. Тогава имаш три или четири турнира, които трябва да спечелиш и общия брой победи и така нататък. Но пак повтарям, че наистина тогава школата на ЦСКА беше една от най-добре работещите школи, много добре работа, подготовка с млади състезатели, детско-юношеската школа. Наистина имаше условия за работа. Знаете, че в залата на Народна армия, която все още близо 30 години от как съм започнал аз, все още тренира ЦСКА, значи знаете, че и тогава е била, и тогава, нали, е била много, така се каже, актуална. Да те попитам, мечтаеш ли да играеш в Италия? Значи аз мечтаях да играя в Италия, когато вече наистина спечелих няколко шампионски титли в ЦСКА, когато започнаха италианци да се интересуват от мене, поради простия фактор, че в Италия беше най-силният шампионат, там бяха събрани най-добрите чужденци в света и там наистина нивото на волейбола беше много по-високо от това, което беше в България и просто аз исках да разбера за себе си, нали, дали си един от най-добрите волейболисти въобще или си най-добър само в България, тъй като тогава бях, нали, определен 2-3 поредни години за най-добър нападател, най-добър волейболист. Нали, просто аз исках да си дам отговор на себе си, дали си най-добър тук, където са по-слаби или си можеш да бъдеш най-добър в един от най-силните шампионати. Нали, така че имах много голямо желание. Естествено, парите бяха на най-последното нещо, което съм си мислил. Само ще ти кажа факт, че когато ЦСКА ме продадоха в Италия, нали, те ме искаха първи път, ме искаше отбора на Берлускони, на Милан, тогава не ме пуснаха да отида 90-та година и 91-та година, когато ме продадаха. Моят трансфер, който платиха италианците за мен, 600 000 долара, беше по-висок от сумата на всички трансфери, на всички волейболисти до тогава продадени и взети заедно. Примерно Боря Кьосеф излезе с 3 000 долара трансфер, нали, преди това създател се излезе по 1000, по 2000 и така нататък. Значи дълго време волейболния клуб на ЦСКА се издържа от теб? Еми, първият автобус, който купихме с първия трансфер, първият транш от трансфера, знам, че купихме един автобус, който струваше близо 200 000 долара, който след това мисля, че остана за ЦСКА, за футболния клуб, нали, но беше, тогава ЦСКА беше цяло дружество, нали, военно. Но аз повтарям. Как си стигнали обаче до първия трансфер? Кой направи връзката въобще? Как всичко се случи? Еми, ние като шампиони всяка година играхме в Шампионска лига, тогава наречена така купа за европейски, тогава се казваше купа на европейските шампиони и почти всяка година се класирахме за финалната четворка. И тогава играеше обикновено с най-силните отбори, от които винаги поне един беше италиански. И спомням си, че аз направих много добри мачове и срещу Панини Модена тогава и срещу другите италиански отбори. И тогава, знаеш, че италианците, като обираха най-добрите състезатели, те обикаляха по всякакви такива първенства, турнири, европейски, също така доброто представяне с националните отбори, нали, беше повод, когато те искаха да те, така да ме купат и да отида да играя за тях. ЦСКА първо не ме пускаха, защото казаха, Любо Ганев, ако е тук, ние бием и Левски, ставаме шампиони. Като го няма, Левски са преди нас, не може, не трябва да е така. Тогава никой не се интересуваше от пари, нали, така че такива бяха нещата, но 91 година януари месец, на 3 януари, няма да забравя, най-накрая заминах за чужбина и отидах да играя в Италия. Като там пък, знаеш, направих сумата и рекорди, така че... Агридженто ли беше първия? В Агридженто. Да, така. Как те прие публиката? О, публиката ме прие много добре, защото, знаеш, че аз след всяко отиграя на топката, нали, изпитах една радост, която буквално като малко дете, нали, там правя кълбета, търкалям се, пращам целувки на публиката и така нататък, викаш, нали... Винаги ми е било интересно, как в една стая си бил с Димо Тонев?
Дима беше, не ме питай. Значи Дима е, значи нашите характери са коренно противоположни. Той обича постоянно да се поспива след обед, примерно между 2 и 4. Той при него не може да има никакъв шум, лампа не може да свети. Лягаме да спим през нощта, знаеш, на телевизора свет, там една червена точица, изключва се от контакта. Отдолу под вратата светлина идва от коридора, слага се една кърпа на вратата. А пък аз съм човек, дето по принцип по-трудно заспивам, по-обичам, нали, книжки, игрички да си играя. Как четеше книга от 2 до 4? Но, значи, съвсем леко предистам, хващам така книжката, трак, по-добре, а той вика, али бе, стига шумка, викаме. Но няма как, 5 години изкарах с него, да, 5 години изкарах с него в стая, нали, съобразявайки се, защото той наистина, той не може, не, той спи много леко, например, както спи, само нещо, ако се шуми, так отваря на толкова, гледа така и пак го затваря. Весели години. Весели години. Сега мога да кажа това, че разликата от тогава и сега е, че просто сега, като ги гледаш състезателите и сега контактувам с повечето от тях, няма тази, този такъв колектив, който е извън игрището. Защо? Защото, примерно сега, след вечера ти си пуснеш си на Фейсбука, си играеш, другия стои на компютъра, третия от ти си гледа нещо на това. Нали? Докато ти тогава нямаш и компютър, нямаш какво да правиш, всички заедно, отиваш на Белмекен. На Белмекен има един единствен телевизор в цялата база. Щеш, не щеш, ако искаш да гледаш нещо в филма, всички събираме там на този телевизор. Нали? Целият отбор, другите отбори. Нали? И имаше повече така една сплотеност, нали? Повече контакт между хората, нали, за общи, най-общи неща. Докато сега, нали, всеки се, нали, гледа да си, по-важно да си пусне във Фейсбука какво е направила снимка, да се сподели с някой. Но това е нормално. Много години минаха и да, много се развиха технологиите. Тогава, да. Искам да те попитам за тази любопитна история за мини-бара. Когато намери откъде се зареждат. Да, това беше много интересно. Беше световно първенство във Франция. Аз тогава отиваме и гледаме там, че след мача биеме Франция и Боря Кьосе вика, тогава ние отивахме, знаеш, много малко пари ни даваха, примерно давате $20 за цялото световно първенство, ти си 20 дена там, стоиш, вярно, храна, спане, всичко ти е подсигурено, нали? Ма, нали, трябва да купиш нещо, подаря си това, нали? И Борято, и след един матч бихме Франция вече, нали, отиваме там на полуфинал. И ка, няма, много съм жаден, и ка, и ще ме интересува, и ка, ще взема една бира от хладилника, $6, ама ще пота, викам, Боря, ти лут ли си? Дай ми $2, ще дам 2. Той как бе, викам, ти ми дай $2, и сега, нали искаш бира да пиеш, какво те интересува как? Дай ми $2, но са 2. И дай ми Борето $2, обаче праща Елян Казиски да ме проследи да види откъде вземам това. А пък аз бях намерил, до мене беше стаята на чистачките на това, където чистат стаите, нали, не заключиха и вътре всичко, за бар раздели, бирички, колички, так, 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 вземам му, носа му ги. Та такива бяха времената тогава, нали? Весели. Да, весели времена. Любо, в момента си представител на ASICS за България. Коя беше първата ти сделка в бизнеса? О, виж сега, аз много сделки съм правил, но специално за ASICS, знаеш, че аз бях представител още преди близо 20 години, като играех волейбол, след това го бях станал и мои приятели. Но така вече, когато си вземах представителство обратно през края на 2012 година, вече като ми даде идеята, аз веднага се насочих към хората, които спортуват, към отборите, към спортните организации. И едни от първите, които бляхме, бяха Национална спортна академия. Там участвахме си на търг, държавна поръчка и така нататък. След това имаме над 700 клуба в момента, които обличаме по всякакъв вид спорт. Всякакви спортове, имаме волейбол, футбол, тенис, атлетика, бокс, борба и така нататък. Защото за мен е, знам, че за един спортист спортната екипировка е работна, е работно облекло. Тоест, той трябва да бъде възможно най-доброто, най-качественото и същевременно да бъде приемливо като цена, защото окей, ако клубът е богат или федерацията е богата и може да му го подсигури, едно. Но знаете, че в България много трудно да намериш, пък и дори да има някой по-богат спонсор, те парите не стигат. За кое по-напред? Дали да пази за пътуване, дали за самолети или за рейсове, или за това. И това нашата цел беше, да, и това беше стратегията, която направихме заедно с ASICS Европа, нали, че да подсигурим качествена екипировка на много добри цени. Нали, цени почти, които се равняват на това, което се произвежда в България, нали, за да може всеки един спортист, особено да е тези, достъпно, които искат да
спортува така за спортно майсторство, нали? И този, който спортува за свободното време и удоволствие, да имат добрите продукти, съответно на цени, които бъдат приемливи за абсолютно всеки. Знаеш, иначе живота на спортиста не е никак лесен, защото може да се каже монотонен. Сутрин ставаш, тренираш от 10 до 12, от 1 часа до 12 по-един и по-недеж, след това от 2 до 4 почивка, след това от 5 до 8 тренираш, после вечера, и това се повтаря всеки ден, и като се налага ли някъде, нали, но и за да нямаш това еднообразие, това човек трябва да се среща. Така че мога да кажа, че независимо, че така добре си ги живял тези години, минаха доста бързо. Последно, предстоят коледни и новогодишни празници. Какво би пожелал на зрителите? На всички зрители пожелавам преди всичко да са здрави, да са живи и да им се сбъднат абсолютно всички желания. И каквито подаръци искат на Коледа, да ги получат. Любо, много ти благодаря за този разговор. Аз също. Днес ще ви предложим втора част от разговора с Константин Папазов. Широката публика знае за кариерата и за успехите му, но малцина са запознати с това как той точно избра тази професия. Вижте една малко известна история. Ти ти липсва ли ти нещо сега, когато сме пред зала Универсиада? Да ви кажа честно, всички се ми питат дали ми липсва тренерската професия, още не съм го усетил. Може би изключително натоварването ми ежедневие и многото работи, с които се захванах, не ми остават свободно време. Естествено, свободно време пък да посещавам мачовете на Фенербахче. Почти гледал съм, ясно, че ще не гледам всичките, но вече съм посетил 4 от тях. Така че във всяко нещо има и плюсови и минуси. Аз съм убеден, че ще дойде дена, в който ще ми се иска да седна на пеката, но мисля, че ще се пребора с волята. Така съм решил, така се е случило. Аз спонтанно станах, взех решение, така че... Как реши обаче да станеш треньор? Как започна всичко това? Това започна в далечната 1998 година, датата е 8 юни. Отбора на Черноморе Варна беше станал шампион в понеделник или във вторник. Значи това трябва да е било. 2 или 3 юни става шампион на България, тук в тази зала. И в отбора на Славия има доста сериозни единици в лицето на Цветан Антов, Любо Минчев, тогава 3 години подет, избиран за баскетбол на годината. Тони Дечев, Иван Костурков, отбор, който със сигурност има достатъчно имена. Безспорно Варна, водени от нейния лидер, Тодор Стойков, макар и само на 21 години, той тогава вече беше висока класа играч, успяха да ни победят и спечелиха шампионската титла. Това е годината, в която ние с Марги, след като се оженихме 97 година, една година живяхме под наем и малко. И сме вкъщи, неделя, деня е 8 юни и твоя колега Сашо Йовко имаше имаше неделен стадион, ако не се лъжи, се казваш, на Ефир 2. И им правиха мост, телемост от Варна от студиото, Тодор Стойков, да не се разкарват. От тук Сашо Йовко задава въпроси, а Тошко Стойков отговаря. Докато идва на ключовия въпрос, който събуди у мен тази амбиция. И Сашо Йовко пита Тодор Стойков, кои според тебе са петимата най-добри играчи на първенството? И Тошко невъзмутимо, естествено от куртоазия, без да слага себе си, независимо, че беше най-добри играчи тогава на първенството, без да сложи себе си между тези пет, посочи пет човека от Варна. И аз полудях. Меко казано полудях. Това съвпадна вече вечерта с матча в Солт Лейк Сити, втория матч от серията 98 година, финалната серия. Юта води 1-0 и посети втори матч. Единствените матчове, които се даваха на достъпна телевизия България, тогава DSF излучваше неделните матчове със следобед по принцип в NBA. Та затова в 12 часа вечерта този матч се излучваше по DSF. Още от 6-7 часа е събитието с Тошко, вече почвам да калкулирам и по неведоми пътища стигна до идеята, че аз трябва да бъда тренер, защото аз не признавах никой друг, освен Росен Барчовски, той беше в Саудитска Арабия. Тони Божанков до сегашния тренер беше се скарал тук, що с Бог да го пусти моя учител, с Николай Балев. А аз виждах в лицето на Николай Балев перспектива, ако отново изхарча 150 000 за баскетбол, както се случваше до тогава, че чрез Балев мога да ги избиях. Значи човек понякога трябва да вярва в виртуални неща, които няма как да се случат, обаче те му дават пък енергия и заблуда най-малкото. И така на матча с
на повремето в Солт Лейк Сити, Юта води с 9 точки. Аз викам, сега ако Чикаго обърнат, ставам треньор. И те взеха, че обърнаха. Това със сигурно знаци на съдбата. Отидах, шокирах първо Даниел Димитров към 5 и половина, 6 сутринта в тях отидах. В Овче купил някъде. Естествено нямаше как да познаех, да опитах кой ще стане треньор. Изреди цялата Менделеевата таблица от хора. Нямаше как да се сети за мен. И така почна всичко. След което си бях дал дума, че веднага заминавам, ако Чикаго бият. Първо ставам треньор, второ заминавам да гледам серията в Чикаго. Аз след Солт Лейк Сити се преместваше. Третия матч пътувах, нямаше как да опаня. И да гледам четвърти и пети матч. И така започна тази лудория. Кой беше първият ти матч на треньорската скамейка? Ами, адски фрапиращо, обаче първият матч е на територията на Северна Корея, където бяхме поканени. Аз естествено ще спомена още много голямо име на българския баскетбол, който отново е, за съжаление, той е покойник. Румен Пейчев. След като станах треньор, отидах и поканих Румен Пейчев за мой помощник. И му казах, Румен е канат, аз ти с три титли до момента, много по-голямо име от мен, несравнимо. Треньор, който си работи толкова години, голямо име в българския баскетбол, аз така за помощник. И изглежда невероятно, на 100 човека 99 ще ми откажат, но се надявам ти да бъдеш стотния. Не съм питал 99 души, но се надявам ти да си стотния, който няма да откаже. И той е много добър човек. Дойде и ми каза, имам само едно условие. Съгласен съм, аз не съм щеславен, ще ти помагам. Но имам едно единствено условие, да не пътувам до Корея, защото ме е страх от самолет. Та съдбата ми предложи да пътувам до Корея с 12 играчи, масажист и водач Юлия Бояно, като имаше ангажимент, стоя само една седмица. Така че моя прощапулник на тренерската скамейка беше в Северна Корея, в зала, която имаше парламент. Тоест имаше, как се нареждат тези, които са с президиум. Президиум. Да, зала с президиум, мраморни са там с президиума, тя и другите отстрани, значи пейките, отстрани Б и Г сектор, само военни и президиум. Нито един път не можа да ме гледа на живо. Кой е бил тогава? Ким Ир Сен. Не можа да ме гледа на живо, но това беше моята... Имах свободно време за работа, най-огромна зала. Можеше да от сутрин до вечер. А как те приеха играчите тогава? Ами, шокирани ли бяха? Ами, ние в интересния сега, че бяхме много голямо семейство, защото аз преди това 4 години бях президент. Така че, общо взето, това ми е помогнало. Естествено, много са факторите. Пожелавам на всеки, който иска да стане треньор, да има уникалния шанс първата година да работи с Георги Младенов, който беше вундеркин на българския баскетбол, няма какво да отричаме. И Тони Дечев, Любо Минчев, ние, който бяхме неразделни по цял ден, бяхме заедно, Иван Коструков, Ивал Руцов, Росен Геков и Балев. Това беше групата. И още 6 момчета, млади от Левски, които бяха в Б група. И общо взето от всичките тях познавах само Стьопата, защото Стьопата беше охрана в KFC. Студент в Национална спортна академия, нормално момчето да се бори за прехраната си. Цял ден учи и вечер отива и пази в KFC. И аз оттам го знаех по външен вид. И така него го избрах пръв, като трябва да си избера шестимата, които да бъдат около тези големите. Естествено, Илия Станков беше между тези играчи. И така, беше много... Весело. Ако мога сега да се върна, годините, които бих повторил, са може би първата година в това. Не само, защото Румен ще бъде жив. Кои бяха най-щастливите ти моменти като треньор? Много са. Винаги се чуя, когато питат някой треньор, която е най-значимата титла. Всяка титла във всеки един миг има своето изключително значение, защото тя е украшението на този целогодишен труд. Може би обаче най-запомнящия матч, който става най-голямо така следава в мен, който няма да забравя. Аз много мачове няма забравя, но този, който е номер едно, е 1 февраля 2001 година, зала Христо Ботев, матч срещу Фенербахче. Звезден матч, уникална последна част на Тони Дечев. Губихме с 18 точки на повремето. Тогава Фенербахче беше уникален отбор. Панока Бърт, Милс, Драган Луковски, сега едни от най-големите треньори, Нихат Изич, треньор тогава на... Ние, залата беше препълнена догоре, цял матч не спря да пее.
И някъде в 5-6 минута на матча дойдоха от турското посолство 2-30 човека. Адски невинни, скромни, готини, което обаче невероятно възбуди нашата публика. И те станаха, и цял матч бяха на крака. След уникалния обрат, на който сътвори отбора, пак казвам, Тони Лечев направи феноменална част, ние успяхме да победим с една точка. Толкова радост у хората и толкова положителна емоция никъде не съм виждал. Естествено, имало много силни мигове. После спасяването на отбора, миналата година, го славям също на много високо ниво, защото там изживяването... Борбата... Иначе шампионските титли, аз пък казвам, че със сигурност съм гален на събата, имал съм възможност да работя с най-добрите играчи, с най-добрите отбори. Със сигурност, колкото и нескромно звучи, никой не може да изстрели двете години в Лукол, които са най-големите успехи на Лукол. Независимо, че не се разделихме по най-добрия начин, в последствие и с Сашо Везенков и с Валио Златев имам прекрасни отношения. Беше много тежък момент. Сменихме две седмици преди края на първенството след 35 поредни победи. Загубихме един матч от Левски плейофен. Така са преценили. Това е съдбата на треньора, но когато всички очакваха, че аз имаше ринг телевизия и бях поканен, може да се отворят аналите и да се види в Breaking News. Побити ви в Breaking News съобщиха за моята смяна. Аз отидах и шокирах всички. Когато казах на интервюто, че ми е много тежко, и в същото време трябва да съм един супер щастлив човек, който мъката му е това, че се го смени от треньор. Жив, здрав, семейство, дете тогава вече имах, приятели много. Ако това са житейските проблеми на хората, аз им ги пожелавам. С това да свързват проблемите им, да ги сменят от треньорския пост. Не ми е било лесно да ги кажа тези думи, защото наистина беше много тежък миг. Не толкова от това, че аз смятах, че всеки треньор си знае какво го очаква. От първия ден трябва да знаеш, че може да бъде сменен, оставката трябва да ти бъде в джоба, да си готов за това нещо. Но всеки един тренер, който е заслужена неговата смяна, оценява. И също така оценява, когато е незаслужена. Естествено, всеки си гледа от своята призма. Винаги ние сме така устроени да мислим и да се обичаме повече, да обичаме повече себе си, да пречупваме всичко през своята призма, но наистина тогава беше за мен, меко казвам, скандална смяна и това, което ги шокирах, че аз казах, че не мога да се сърда на никой, защото тези, които ме смениха, точно пък тези преди две години ми дадаха уникалния шанс и със сигурност в моята визитка никой не може да изстрели победите на Динамо Москва в Москва, Канту в Канту, Естудиант с трети в Испания, насред Испания, Железник в най-силните си години, Пети Тянкара, много, много. Това, което винаги ми е липсвало в едни прекрасни години в Лукол, е, че имаше публика. Далата университета беше пълна един час преди мачовете. Но това, което не успях да убедя господин Златев, за който съжалявам, може би не съм бил достатъчно настоятен, защото господин Златев е доста диалогичен човек и доста човек, който като супер успешен бизнесмен и ръководител, няма лойка да не се съгласи с моите думи. Смятам, че с това, което се твори Лукол в годините, такава финансова стабилност на територията на България, нито един клуб не е имал. Сигурност, има си възможност за хоризонти. Единственото, което липсваше е, че Лукол трябваше да бъде рекламодател на един от големите клубове. С големите имена, защото наистина такава сериозност, каквато проявява кампанията вече 14-15 година в баскетбола, дали с Левски и с ЦСКА, това е вече въпрос на лично безстрастие, би имало изключително европейски размери и мащаби за България. Което е правено сантиментално, от любов, естествено, към правец, но чисто стратегически така смятам. Аз не се срамувам дори да предизвикам някой... Полемика, да. Аз нищо, което мога да върна, ако мога да върна времето и да убеда Валио Златев, да не бъде Левски, ако той реши да бъде ЦСКА, независимо, че аз знам какви са му пристрастията. Това ще бъде чудно. Наистина ще има много високо ниво европейски отбор в България, защото без солта и пепера на всяко едно спортно събитие са хората, пълната зала, атмосферата. Нещо, което за огромно съжаление в Лукол не може да се случи. Защо обаче баскетбол е в криза? Баскетбол е в криза и има много обективни причини. Една от причините съм аз, със сигурност, и я виждате на живо. По принцип, жестока криза има в българския спорт. Смятам, че тази година е последния влак. Ако ние не успеем да направим капитал от това, че министър-председател е човек, който
обича много спорт. И че в лицето на Красен Кралев имам един изключително удачен избор на министър за спорта. Първо, защото е човек от спорта, второ, защото в годините е успял много със своите качества, които има. Има добър менеджмент, безспорно. Ако ние използваме тази ситуация в тези години, дай не знам колко ще бъдат, но поне още три имат, ако не се лъжа, и четири, аз не ги следа тези събития. На колко години са изборите? На четири? На четири. Значи още три. Ако няма извънредни. Ако няма извънредни, той да има извънредни, той е едно и също в България. Трябва да изпълним, защото наистина удряме дъното. Хората казват, че трябва да се удари дъното, да се тръгне нагоре. Ако това е нещо, което получава. Ама ние го дълбаваме, това дъно. Е, това не претеснява, че ние го добавим. Затова, сега, че не е тайна, по всички телевизии се коментира това, което се опитаме да направим с Пламен Костадинов, с Саши Попов. Хора, които на базата на годините сме натрупали някакъв опит, авторитет, разпознаваемост. Имаме много добра комуникация с общината, с госпожа Фандъкова. Надявам се, че и господин Борисов ще ни приеме. Българският спорт е ударил дъното и ако не го спреме, наистина ще отиваме в дълбани, не знаем къде е удря, няма, за съжаление, може би няма почва. Но ако нещо със сигурност е платило, сме платили демокрацията си, това е културата и спорта. Ако след това сме платили това да живеем в демократичен строй, сме платили с изключителното отношение, което имаше в предишния строй към културата и спорта. Да, аз съм от засегната страна и може би затова така силно се боря за тази кауза, но разберете, че няма на света по-съвършено нещо от спорта. В момента си председател на баскетбол... Особено социалния ефект, който да. Има. В момента си председател на баскетболната лига. Какво искаш да промениш? Смятам, че президентът на баскетболната лига в тази част чисто баскетболно трудно мога да променя нещо. Аз съм имал достатъчно време и възможност, ако съм имал качество да го променя, аз ще се променя в отбора. Моето лично мнение е, че менеджера на лигата, националната баскетболна лига, председателя на националната баскетболна лига, първо идеята се роди на ротационен принцип. По една или друга причина Иван Ценов не трябваше да бъде повече председател на националната баскетболна лига. И тогава се роди по моя идея на ротационен принцип, без въобще да си представям, че един ден ще се откаже от тренерството. Или поне толкова скоро. Всеки един от нас да бъде клубовете представляваш, както е на ротационен принцип управлението в Европейския съюз, изхождайки единствено само, че ние винаги търсим кусура в управляващия. Когато сме ние някои от нас тези, нали, няма поне да търсим, нали, клубовете, като сме тези, които сме отговорни. Това, което имам като амбиция, през миналата година, която беше обявена за успешна, бяха намерени 4000 лева за спонсорство на лигата. Уникални средства. Уникални, това други могат да кажат. Беше отчетен като успешна година. Имам амбиция, аз съм малко объркан в тази посока. 8000. Прекалено щастливен съм. Много пъти съм казал, че с господин Борисов, ако не нещо мога да го бие, на щастливия със сигурност. Да не ми се сърди. Няма пък. И на тенис на рождения ден на 50 годишната. Почна да тренирам и ще го поканя официално на дуел 17 юли 2017 година, след обедни часове. Истински сблъсък на титаните. Тенис. И директно в сърцето ще ми тренира неговата дуетна партньорка. Сега обаче карам такъв курс диетичен, за диета да отслабна малко, за да мога да бъда в добра кондиция, като почна да не губим време, да тренирам тези часове, тенисчетите са скъпи. Съм си поставил за цел тази година да подобриме тези 4000 100 пъти. Да станат 400 000. Вече съм успял с 250. Остават още 150. Няма да бъде лесно, но човек трябва да си поставя високи цели. И се надявам тогава, като се събереме, тук се събираме в тази зала, в зала номер 13, 4000 спрямо 400, да приеме, че пак е успешно. С подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. Русинският спортен клуб Калагия спечели 50 медала от общо 78 на последното държавно първенство по ушу и тайчи в София. Клубът е международно признат не само защото има състезатели във всички възрастови групи, но и защото се практикуват всички видове ушу. Всичко това се дължи на Мария Неделчева, треньорката, чиято заслуга е да се случи всичко това. Материал на Ина Виденова. Госпожа Неделчева, ако може да ни кажете, какво е това ушу?
ушу, това буквално преведено значи воинско изкуство. И веднага искам да добавя, че воин, според традиционните разбирания, е всеки човек, независимо от пол, възраст, занимание, който съзнателно овладява себе си, опознава, овладява себе си, за да служи на доброто. Главната цел на ушу преди всичко е така едно изграждане на високо развита човешка личност, която да може да бъде един достоен гражданин не само на своята държава, но и на планетата Земя. В самото практикуване, начина по който се прилага това знание, оказва истинско влияние върху обучението и върху създаването на качества, върху възпитанието, върху овладяването не само на физическото тяло, но на психиката, ума, духа, начина на мислене. А колко видове ушу съществуват и тук в вашия клуб? Колко видове ушу се практикуват? По принцип има различни направления и стилове в ушу. Има направления, които се наричат вътрешни и външни. Външните направления са създадени в манастира Шаолин, т.е. там има повече външна динамика, повече мускулната енергия ли се използва. Докато вътрешните стилове, това са онези стилове, които работят с така наречената вътрешна енергия. Тях може да ги познаете по бавното изпълнение, бавно и много вътрешно съсредоточено изпълнение, но те са всъщност най-мощните, като бойни изкуства, ако говорим, те са най-мощните и те създават най-висши качества. А къде е по-голям интересът? Това също много интересен въпрос, защото съвсем доскоро, например, малки деца трудно може да бъдат заинтересовани от вътрешните направления, нали, които трябва да има зрелост, бавни са, нали, изглеждат скучни за децата и неразбираеми. Интересното е, че при нас просто изведнъж се породи огромен интерес към вътрешните направления сред децата. И сега всички, буквално не мога да кажа кой обичат повече. Те обичат всичко и ние не насмогваме, буквално не насмогваме. Как се запали по ушу? Какво те доведе в залата? Ами съвсем случайно беше, но то може би случайни неща няма, де. Но от обява, където ги раздаваха в училищата, реших, дойдох, пробвах. Като имах доста големи затруднения с характера ми първите тренировки, но реших, че това е нещо, което трябва да преодолея. И се опитвам да преодолявам всеки път. И така продължих да тренирам и вече ушу сякаш стана неразделна част от живота и ежедневието ми. Тренирам ушу от 5 години. Защо ти харесва? Ушу ми харесва, защото ме учи на дисциплина, дух, средата тук е много добра, ми учи на търпение. Колко видове оръжия се използват? Има основни 4 вида оръжия, 2 дълги и 2 къси. И както казваме ние, както 5 елемента, формите без оръжие са към елемента земя. Формите с дълго оръжие, с тояга са към елемента дърво. С копие елемент огън. Късите оръжия, сабята е елемент метал, а мечът е елемент вода. И така ние покриваме всички тези традиционни, тези 5 елемента. Освен това обаче, ние имаме допълнителни работи. Започнахме отскоро да работим с един много атрактивен елемент. Това е ветрилото, което е енергията на така наречената къса енергия. То е едно от много използвано оръжие в древността. А как протича една тренировка по ушу? Една тренировка по ушу трябва да протече така правилния начин е основно в две части. Едното е загрявка, а другото е съществената част, нали, на техники и на форми, които се изучават. Като загрявката трябва да подготви и да създаде качества, нали, с постоянното повторение, да подготви тялото, организма и духа за
следващата част. Последното републиканско първенство, което се проведе в София по спортно ушу и тайчи, вие извоювахте 50 медала от общо 78. Как се постига това? Ами, когато има, ето виждате с каква любов децата тренират, с какво удоволствие, ние просто винаги тренираме, защото го обичаме ушу. Това ли е най-важното всъщност медалите? Много хубав въпрос. Изобщо не е важно. Колкото и странно да изглежда, медалите всъщност не са важни. Нали? Както казват китайците, така е, но не е точно така. Ние едновременно сме много щастливи, доволни, горди сме, че сме ги получили тези медали, горди сме, че сме ги получили за нашия град, за България. Но същевременно те не са важни, защото няма нищо по-важно. Един медал не може да се сравни с стойността на един човек, един изграден човек. Кои са най-големите ти постижения до момента? Ами на европейското имам 2 златни медала. Един сребърен. На последното европейско първенство вие извоювахте 4 златни медала, 4 сребърни медала и 3 бронзови. Има ли в България друг клуб, който може да ви е конкурентен? Ами, в момента и в последните години, доста години, наистина може да кажем, че друг клуб като нашия в България няма. По няколко причини. Първо, ние обхващаме от 4-5 годишна възраст до над 65 годишна възраст. Ние обхващаме всички спортно-състезателни и традиционните форми, основните. Ние играем много стилове и играем, успяваме да ги направим добре. Явяваме се на състезание, печелим много медали, които всички останали даже заедно са по-малко медалите, отколкото ни само нашия клуб е спечелил. Разбира се, че по-добре е, ние се надяваме и много искаме. Искаме да работим за това и другите клубове да имат така да успеят. Те имат желание, но ние някак си сме успели в това отношение. Не е лесно, не е лесно за спорта в днешно време и особено за такива спортове и за ушу, където, които още не са така получили признание в България и са много слабо подпомагани. Просто чудо, истинско чудо е, че ние сме успели да постигнем тия успехи, при положение, че имаме подкрепа, за която много сме благодарни на община Русе. Нали? Но тя не е достатъчно. Община Русе напълно това нещо го разбират и го знаят, но за сега това е положението. А да разбираме тогава, че държавата не прави достатъчно и в частност Федерацията по ушу? Държавата прави тогава, когато ние убедим в необходимостта. И тук голяма роля има Федерацията. За съжаление, в последните години и много години някакси начина на управление на федерацията е такова, че вместо да стимулира, се получава обратното, разрушително и дори се пречи понякога умишлено. За съжаление, не би трябвало да е така в ушу, което морала, етиката са други, нали? Но за съжаление, така аз ви казах в днешно време, трудно може да се намерят истинските последователи. Ето, например, за нашите медали, европейските медали, за първия сребърен и бронзов ние получихме от Министерството, но бяха уведомени. А за следващите Българска федерация не ги уведоми и затова ние останахме без никаква финансова подкрепа от Министерството на спорта и не е виновно Министерството и държавата. В случая причината е в ръководство на Българска федерация. Добре, какво ви мотивира да продължавате да работите и да постигате успехи? Ами, защото нищо не може да ни попречи да го обичаме и да го практикуваме това нещо. И като го обичаме и го практикуваме, то пък се оказва, че сме добри и като се явим някъде, оказва се, че печелим. Какво ви предстои от тук нататък? Кое е следващото голямо първенство, на което ще се явявате? Очакваме първото държавно първенство –
Ще имаме вътрешно клубно в февруари, март месец е държавното, през май месец трябва да бъде европейското първенство следващото, а през октомври, както и вече сте чули, се надяваме, може би ще има и световно за деца и младежи в България. Много ви благодаря за това интервю. Благодарим на вас и на вашата телевизия за вниманието. Уважаеми зрители, предаването ни завърши, но вие не сменяйте канала, защото след това предстои да видите втора част на биографичния филм за Ернесто Че Гевара. Очаквам ви отново следващата седмица, в неделя, точно в 19 часа в програмата на TVN. Подкрепата на Rovitex, част от MKM Group.